червените бутушки потропва дядо Мраз. Дечица веселушки, шейната спря пред вас. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да друснем ни хорце. Весели празници, скъпи приятели! Пожелавам ви много щастливи мигове с музиката на любимите ви изпълнители, за които права и през новата година ще се погрижи Профон. Целувки от мен, Ашли!